45 татуировки на продавача от Максим Батирев Комбат ви дава ценна подготовка да се превърнете в успешен продавач. Запомнете, че колкото повече общи неща имате с клиента, толкова по-висока е вероятността за продажба. Честността е изгодна и никога не обиждайте най-добрите продавачи. Тази книга е полезна за всеки, който е в сферата на продажбите. Кои са уменията, които ви отличават? Кое ви прави по-добри и да изпъквате сред останалите. Като за начало, приемайте всяко нещо като бизнес предизвикателство. Авторът споделя 45 важни урока от реални ситуации от неговата практика. Продавач. Това безспорно е професия, която трябва да се учи. Това е огромен набор от компетенции, които човек е длъжен да притежава. Това е безкрайна работа над себе си. Това са страдания, горест от пораженията. Но от друга страна, това са победи гордост от свършената работа, отлична възможност за печелене на добри пари и придобиване на боен дух, които в последствие ще те водят цял живот към нови върхове и хоризонти. Книгата 45 татуировки на продавача от Максим Батирев «Комбат» е невероятна, защото в нея всичко е опит и истина и с нея авторът ни доказва, че няма нищо невъзможно. Единственото, което те спира е да спреш да се развиваш и учиш.